Знаеш ли, че BMW има период, в който решава да не мисли рационално? Това е началото на M5 E60. Вместо да направят по-бърза версия на стария модел, инженерите спират да мислят какво трябва и се питат: ами ако сложим състезателен мотор в кола за всеки ден? И не какъв да е, AV10. Обороти, които звучат повече като за писта, отколкото като за улица. Колата изглежда като бизнес седан. Паркираш я пред офиса и никой не подозира. Но натиснеш ли газта, тя показва истинското си лице. И точно за това хората се разделят на две групи. Тези, които я обожават, и тези, които никога не биха я карали. BMW осъзнават, че са отишли твърде далеч. След E60, такъв M5 повече няма. Това не е най-удобният M5 и никога не е целял да бъде. Но е моментът, в който BMW решава да пробва докъде може да стигне. И го прави само веднъж.